Здравейте, приятели! Аз съм JFan и днес реших да ви направя едно обучително видео за това как се пуска музика, какво е диджеинг и кои са основните неща, които трябва да спазва всеки начинаещ диджей, който реши да ми праща микс, или който иска да стане диджей, който иска да се прави на диджей, който иска да си напише във Facebook, че е диджей, защото абсолютно всеки, който смята да се занимава с диджеинг и всичко свързано с него. Значи, основното нещо, което аз научих преди да започна да пускам музика, това бяха 4-те времена. 90%, сигурно 99% от музиката е базирана на тези 4 времена. Било то хаус денс, R&B и така нататък. Значи тези основни 4 времена са: първо силно, второ слабо, трето по-силно от второ, но по-слабо от първо, и четвърто, което е най-слабо. Диджеите винаги пускаме, поне аз винаги съм пускал на първо време, или когато пускахме на грамофони, беше малко трики, защото поне за мен съм имал много случаи, в които ги бърках и така. Сега вече няма как да ги объркаш, защото трактора, както и повечето диджейски платформи, автоматично зареждат първо време, което е това тук. Това е първо време, веднага след него е второ, веднага след него е трето, веднага след него е четвърто. И се повтарят до края на трака. Значи ето ги. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Общо взето винаги пускаме музика на първо време, на силното време. Това е главното, което трябва да се запомни, защото ако това не се спази, сега ще ви демонстрирам какво се получава. Ето, да кажем, тук ще хванем един луп. И сега ще го пусна следващото парче на първо време. Както виждате, това беше когато се пусне на първо време. Сега ще ви го пусна от второ време. Ето го второ време. От второ време сега ще го пусна на първо време. Започвам вече да звуча като повечето от бизарните диджеи, които не сядат да научат най-елементарни неща. Ето ще ви го пусна пак на луп. Пак върват заедно, обаче си личи, че нещо не е наред. Нещо не е наред тук. Значи аз мога да го пусна от второ време на второ, например, и всичко ще си е наред. Например, малко по-трудно е, но пак става. Пусна го на четвъртото, обаче пак става. Общо взето много главоболия и не си струва. Значи най-важното, което трябва да запомним, е, че винаги пускаме музика на първо време. Винаги пускаме музика на първо време и оттам нататък нещата се нареждат. Сега слагам слушалките и ще виждате само картина и след малко ще
кача сета отделно от видеото, за да може да чуете, нали, да може да чуете и да видите едновременно как ще направя миксинга на селекцията, която вече съм подбрал, защото колкото е важен миксинга и времената и спазването на музикалните тоналности, дължини и така нататък. Това е прекалено сложно за обясняване в едно видео, което сега ще направя. Искам да е кратко и да се отнася точно за най-бейсик нещата, които трябва да се знаят. Така, значи сега ще направя 4 трака микс, като първия трак ще го пусна от средата, понеже не искам да правя някакъв 2 часа микс дълъг. Нямам нито време, нито условия в момента. Ще го направя микса с мишка, затова не се очудвайте, че малко бавно ще ги догонвам траковете, но като цяло искам да ви покажа селекцията и спазването на времената и тоналностите, как се отразяват на микса като цяло. Така че приятно слушане.
Благодаря ви за времето, което отделихте. Общо взето, това исках да ви покажа с времената и с селекцията, които и двете неща са много важни. Отделно миксинга е много важен. Много важно е да наблюдавате публиката, защото само публиката може да избере следващия трак и всеки следващ трак го избират публиката. Ако си мислите, че DJ избира траковете, това реално не е така. Публиката ги избира, DJ ги пуска. Обаче това също не значи, че някой от публиката като дойде и като ти каже вземи тая 5 лева или 10 и пусни еди какво си, това не значи, че трябва да се съобразим с него. Ние трябва да се съобразяваме с 90, 95 или 9% от публиката, не с един или двама отделни хора. Значи всеки е свободен да се прибере вкъщи и да си чуе там каквото му се слуша и да се върне да си прави партии с всички останали хора. Това е много важно да се разбере по така наречените поп, фолк, питейни заведения или там тези места. Аз не знам как да ги определя, просто там цари пълна анархия, там диджея според мен просто е като един джукбокс и няма никакъв смисъл от диджей. Лично аз, ако имам фолк клуб, ще сложа машина с левче и там всеки ще може да си пусне левче и да си пусне песента, която му се слуша и да си седне там, да си пие и така нататък. Така, значи това беше за времената. Надявам се, че сте разбрали, че сте видяли. Значи, ако имате въпроси, пишете ми. Заповядайте във Facebook, ще оставя линк към страницата ми и линк към още няколко страници, които смятам, че ще ви бъдат полезни. Още веднъж благодаря ви, че отделихте време. Аз съм DJ Фен и тук ще приключа с видеото.